Здравейте, хора! Аз съм мистер Симоджо и нещо видео ще бъде на Кръвоволна епизод 3. Снимах... Не, първо той ще го качи и после ще фърти. И така, надявам се да ви хареса видеото, like and subscribe. И чано, ако не го направите тези неща, ще ви ям чорапите. Да? Дойдох да се вие, но май имаш други планове. И да гледам. Да реагирам, искам да към. Стел ще бъде на кино. Стелс. Кой ще гледа? Сори, бе, днес къде 6 вечер. Поне да ви закара. Не се притеснява, ние ще се хванем такси. О, нямаше ли епизод 5 на Казах ти, ще си Кръвоволна? хванем такси. Не пишете под коментарите. Чакайте, сега ще кажа на моя залбойник Момчил Маринов. Тук на телефона. Момчиле! Момчиле! Да. Вижда в YouTube дали има епизод 5 на Кръвова вълна. Аз хора мисля, че няма. Не пиши Кръвова вълна. Ехо. Да. Кръвова вълна. Кръвова вълна епизод 5. Няма. Да, той е бил финалът. Готови? Добре, хора, нямало епизод 5. Благодаря на нашия асистент Момчил Маринов. Абонирайте се за канала. Така. Чакай, бе, това не беше защо. Не знам. Хора. Човек, не беше... Както е. Още един изчезнал за тази седмица. Това същество си е направо сериен убиец. Виж сега, да се върнем към по-важните неща в живота. Предлагам ти да организираме едно от най-големите хелоуински партита. Ще има момичета, ще стане супер яко. Обаче после да не кажеш, че искаш да си слезе в готините се. Защото Момчета! Арчи, това ти ли си? Защо изглеждаш се едно, ще ходиш да танцуваш на пиво? Стига бе, Радко, няма странна професия. Аз за разлика от тебе се придържам към плана. План ли? Какъв план? Аре, си не план. Вие къде тиш от мен? И пак гейската музика. Здравей! Как си? Искам да те питам, Щом го викаш да виждаш би добре. искал да излезем на ресторант? Ти луда ли си? Да излезе на ресторант с такъв изрод като теб. Не ме занимай с глупости. Аре, ходи си там при другия изрод, който ме нападна с нощи. И между другото, не знам какво се случва във вашата групичка, но аз ще се разбера. Алекс, какво си направил? Аз изглеждам като какво. Ти го ми се пробърка. Абе хора, тая класната, какво ми се правеше на отворена днеска? А хора, какво става? О, бебе. Потина код. Ще брат, само ако знаеш какво стана. Просто реши да се прави на интересен и Алекс го приви. Алекс?
От зубарите? Я тихо е! Освети на самец Вики. Сега е! Айш! Пустото. Си е пил мляко. Супер. Добре. Час ма. Както да е. Знаеш какво стана? Она зубърката ме покани на среща. Окей, и какво? Как така и какво? Няма ли да ревнуваш? От какво да ревнувам? Аз излизам само с победителя, ти нещо в момента не ми се вписваш. Виктория! Вики! Ако се тръгнеш сега, всичко между нас приключва. Чакай, Марче, ако знаеш какво съм подготвил, ще има боя, кръв, балони, всичко за едно истинско парти. Радко, не мога да се занимавам с твоите глупости в момента, предвид, че имаме толкова по-сериозна ситуация, като това, че Алекс започва да се държи супер странно. Странно, за пръв път имаме човек, който може да ни вкара в тези среди. се... Кой човек казва на периодата му? По-важното, например, е, че 31 октомври наближава и е кървава луна и Сашо трябва да убие човек. Оф, Мария, писни ми с твоята обсесия. Само да ти кажа, че се притесняваш за човек, който изобщо не му пука за теб и не би ти обърнал внимание. Обаче игнорираш този, който му пука за теб. Алекс. С нощи беше доста интересно. Ти направо не си човек. Смисъл? Смисъл. Направо не котира Мартин. Хареса ми човек, който умее да се застъпва за себе си. Просто така се случи. Изчакай. Ела ме помогнеш за един тест. За тестовете по-добре викни Мария. За този тест Мария не ми трябва. Сапа кой ти бе? А, не. Може... Знай. Какво? Тъте... Мале... Ако ходи по мен, аз направо ще захвана с това. Да е толкова тъмно. Да е толкова тъмно. Пак стига. Трябваше още в онази нощ да те убия. Ялфа! Това е невъзможно. Ти убиваш невинни хора. Не ги убивам. Принасям ги в жертва. На какво? Това пълнолуние на 31 е необикновено. Тогава е кървавата луна. Ти даде ли своята жертва? Времето ти изтича. Аз не съм убиец. Марто, ще правим най-якото парти. Ще знаеш нещо повече. Чай. Още един, а? Това беше лесна работа. Връзвай. И сега какво? Ландиш, чакай ме, не това, което изглеждаше. Следва плана, знаеш какво разкри? Чакайте ме. Искам да ви кажа, че това ще бъде най-бруталното хелуинско парти. Ох, радо, ти това... Върху. Аз сам Хора... Тогава ще се видим в парка, където започна всичко. С 10. където всичко започна. На втори... Да знаеш... Нечка страх. Възни. Всичко.
Хора, това ще бъде видеото, че... Колко скипвам, човек. И надявам се да ви е харесал, лайк, subscribe и чао!